На мен за 15 долара, брат, не ми се коментира. Бих се занимавал да коментирам и да се ядосвам за някакви работи, но не ми се занимава просто човек. Не ми се занимава. Не ми занимава. Гледа, Германия ме 2 часа и по новата програма сме в, без маски, а другото в двора с маски, like what? Не знам. Семията. Аз да, седи се левърно, чува се не ме занимава с артарите, точно. Точно, наистина не ме занимава с артарите, просто това е. Окей, съм за някакви работи, но просто не ме занимава с артарите, някакво изморен съм такова сега. Какво ще се занимава с артарите, да не е днес. Голям кай, че падне. Не му ли пигнах къде, но му? Или не му пигнах? Май не му. Всеки ден, татко ти слуша, да лъга, всеки ден, как ти кажа.
нещо е дърт. Глъдък. What? Флипър Флипн, той е най-слаб играч, аз съм казал, даже не знам как не е на който има. Според мен Дарк Харес са слаби, дай мнение за рунта. Кво? Нищо не разбрах въпроса. И то флипър е, той е буквално флипър, но 0-1-3 играе само, даже знам как съм чак толкова високо. Тъй че му ганко е супер предикта бъва, защото си нямам да просто го чакам да ганко. И той идва от сон поинт. И умира. Тази Лилия е толкова добра до...
Бях просто дете, недокосан от пороци. В главата ми бяха игри, девойки, уроци. 13 годишен, схемата пей дауна. Дойде и моя ред, една цигарчета да пауна. Жална ми майка, не знаех какво ме чака. Любовта ми към тютюна ме целуна като спака. Давах леп и 20, за да вкарам дим в дроба. При положение, че съм си един пъй си в дроба. Дроба ми бе в рани, вечерите катрани. Какви са тусти в даска, обе пащето ме храни. На ден изпушвах повече от кутия. От тия бутвори супер заглаждат като и от тия. Ама пея не от тия. Падаше и много муфтене. И не се дълго вие стран за такива оплюхте ме. Ама мене не ме болеше. Язвата цигара винаги учтиво молеше. На колко ли от вас им беше дошло до душа да им казвам. Знаеш кове, остави малко да пуша. Многократно съм палил цигара на обратно. И съм будил щастието да я пуша безвъзвратно. Не дъж не пуша 4 дни и яжо се преви. Обожавам да дърпам и не говоря за треви. Точно за това сега сърцето ми се пръска, защото скъсах цигарите след 7 годишна връзка. Това беше постъпка дръзка и лошо си изпатих. Като смисъл в живота ми по дяволите пратих. Всичко се обезмисли, става ми се чудя. Какво да правя всяка сутрин като се събудя. Не ми помага тъпки на съвети слушен. До чехиите омръзват, но не е тютюно пушен. Да не ти се хой по барчета да сърпаш кафета. Не бал съм го, предавам се, предавам та щафета. Някак си държах и един ден по здрач. Гордо пред всички се обявих за непушач. Така 2 години е пуста Орисия. Почнах да паля цигари като се напия. Не бива да се пуши, но забравих всички доводи. Исках да опъвам и само се търсих поводи. Сега съм на ръба и съвестта ми не ме слуша. Приятели мои, молете се да не пропуша. Тези цигари, лапата ми се запали. Пинах им няколко пъти да не правят плей на бот. Обаче не са толкова ефективни пинговете, I guess. Нашите тролят долу. А, е фри игра. Пинах им да не правят плейбот, те останаха. И Лебланк, не знам защо ти е просто да ги оставят. Това те бяха отбили жинг, сбекват, те комитват трима, нищо не вземат и печелим играта. Аз им пингвам, а. Пиши, че няма да удари и удра, човек. Това е пълен бушт. Това сега, що не удари?
Де те, ама, я смирях. Къде е това, човек? Що е на мида? Йоу, събратския тигър! Кво се живе, кой? Чай, кой да фак се пише събратския тигър? Не, кой се пише събратския тигър? Кой се пише събратския тигър? Но за, ясно. Съвратския тигър, найс. Какво ме питава за Райх, какво слушаш? Слушам ЕЦЦ, някакви такова. Да, това е още със явката, между тази песен, но ган, даже знам, що е в плейлиста. Слушам явката, ще няма копирайт. Бекът инвалидка, мръсно път на плюс ракетка, но печели всяка питка. Семейството ти някак си не ме одобрява и не знам защо, но мисълта за това ме обокрява. Лишен от политически пристрастия, страстия съм я за най-дискрастия. Нямаш тия участия в махалата разлия. Рай град маслия, това е тази маслиния и не е прастия. Виждал съм хора да пият водка за закуска, и никой не допуска в света да не е пуска. Няма да пия с коласа. Хвален как ще я сколасам. Кой си ти? О, what? Нещо, че винаги са повече от нас. Нашите не знам къде са на карта. Нещо, че те тук бяха, защото той е отпортна обаче. Но той топ гапа е твърде huge anyways. Той буквално имаше спечелена игра и троли. Оф, тютинг. Ривана. Просто ража не умира тук и... Играта беше толкова върче, че нямаш къде играят. И тази се връща в играта, тя беше на шутдаун преди малко ме. И взем моето баунти, това е много лошо. Шака да порт на реваномата, тя била изтръпнала от пикото нещастницата. Джин Зебу, видяхте ли? Трябва да взема това банше, защото ми трябва да то мръщна топка да не ме нокъпне. Тази слона W тя може да е дед, окей. О, лад, защо се върна?
да. Ето като смърт някой да отсвира. Колко съм добър да обидяхте ли как я слипнах и я фла... Ау! Много гадно за тях. Честно, лилията ми не е ли твърде добра? Аз много добре го усещам герой. Аз казах, че още начало това е мой тип герой. Че ми кефи, а вие мислите, че троля. Съм жал по-клин лиля. Отначало казах, че е супер глупава и ретарна. Само да кажа, че ви звъх, ако не усетите. И какво това? Фу, комитвате ме на беклайн човек с тия герой, какво правите, лад? The fuck? Ретарди. Вижте, че не става да джунгъл програма банк. Ляри, аз тогава не знаех. От първите ми игри, аз винаги между откъде играя пари игри, винаги давам лош импрешн за герой, само така е. Нига не съм дал точен. Когато видяхме те Neomasters, когато бе, what the fuck, Neomasters следата ми беше супер смърка. Тонер, какво си гледа? Сигурен, че си гледал мене. Ще го даваме този дракон. Мисля, че дед, ако никой не го такова, от дота ми трябва да умира. Найс. Найс. Много слаб това флипър, наистина.